като на края на сесията аз наистина се почувствах по-лек. Тоест със сигурност това, което е по-лек, по-осъзнат, благодарен и като цяло изпълнен с една такава позитивна емоция. Това е цялостно. А иначе по време на сесията в началото беше страх, отърваване на негативните емоции, след това задълбавяне в себе си, какво искам за себе си, какъв съм аз. Общо взето като една въртележка от емоции беше. Според теб, на кого би била полезна подобна сесия? Подобна сесия според мен би била полезна на хора, които имат натрупан стрес. Най-вече имат натрупан стрес, имат натрупани емоции, хора, които търсят да намерят, така да се каже, своята мисия и това, което ги кара да се чувстват щастливи. Може би тези неща, ако нямат отговор на един от тези въпроси, според мен тази сесия би им помогнала със сигурност.